Здравейте, аз се казвам Чавдар Вучков и за мен днес е удоволствие да разговарям с основателите на платформа Активни политики. Това са Ивайло Маджаров и Асен Лазаров. Днес ще разговарям с тях, за да ни обяснят по-добре какво е платформа Активни политики, също така какво тя не е. И да ни обяснят визията си за участието на Gen Z в българския обществен и политически живот. Аз искам да започна от самото начало с въпроса защо сега водим този разговор и защо по такъв открит и директен начин вие бихте искали да разкажете кой стои зад една такава голяма платформа, която нашумя изключително много последните няколко седмици. Здравейте на всички, аз казвам Ивайло и мога да започна с отговора на този въпрос. На първо място го правим, защото държим да бъдем отговорни пред всички наши последователи, които така се увеличиха много интензивно през последните 2 седмици, от 8000 до 30 000. Това е забележително, но ние като млади и отговорни хора сме длъжни да излезем и да разкажем всичко за нас, за организацията, за да могат всички да бъдат спокойни. Тъй като вече виждаме, че много хора ни препоръчват за страница, от която да получават политическа и гражданска информация. Хората ни имат доверие и с тази пресконференция, брифинг, искаме да задържим това доверие и да го надградим по някакъв начин. И прозрачността помага за това, защото много слухове се завъртяха също така в публичното пространство, кой стои за тази платформа, какво е тя, каква е целта. А каква е целта? Основната цел на Активни политики е да информираме и да помагаме за развитието на едно по-активно гражданско общество. Между другото, този разговор всъщност за нас е леко закъснял и то не защото не сме искали да разкажем, а защото в последните 4 години ние предимно работехме в посока развитието на тази страница, подобряването на нейните процеси. Никога не сме намирали повод да покажем всъщност кои сме ние, за какво се борим, през какъв път сме минали. И това е перфектният момент днес. И вие имате повече от 4 годишна история или почти 4 годишна история, поне. Точно така, да. Преди 4 години общо взето стартира всичко и би казал, че в момента сме в момента, в който имаме най-голям досег с свободни, интелигентни хора, които са около нас и искат да градят следващите възможности за България. Именно това е и втората причина, че получихме изключително огромна подкрепа от нашата общност. Общността на Активни политики в социалните мрежи, хора, които са готови да помагат не само с времето си, но и да споделят информация, да дават различни ресурси, дронове и не само. Въпреки, че съществувате от дълго време сравнително за българския и НПО живот, въпросът ми е какво обаче не е вашата организация? Защото вие се появихте изведнъж национален план или за повечето хора, като свързани с протестите. И всеки каза, ама каква е тази организация? Та какво не е вашата организация? На първо място ние не сме политическа организация, т.е. не сме партия, не сме свързани с нито една от партиите в българския политически живот. Ние сме гражданска организация, която се стреми да бъде коректив на политическия живот в България, без значение от коя партия са те. Трудно големия предизвикателен въпрос е как навигирате между политики и политика. Защото вие казахте, че обяснявате сложни, комплексни политики, както и бюджета, за който ще си говорим след малко. Но как маневрирате този така много проблематичен, полярен момент за това, когато говорим за политики, икономически, социални и за политика? Много е важно, когато ние подхождаме към определена тема, да се запознаем из основи с нея, да разгледаме официални документи, да разгледаме различни източници на информация, било то български медии, както и международни, ако има такива, изказване на различни експерти, било то икономисти и така нататък, за да си направим някаква теза, която да я изградим в публикация. Това, което е много важно да кажем е, че всички наши публикации използват максимално много журналистически методи, но не сме медия. Тоест ние ги използваме така, че да даваме максимално обективна информация, без в публикацията ни да има личното ни мнение на всеки един от нас. Сега идва момента за циничния въпрос, който естествено изплува на преден план, кой ви финансира? Защото това да го правите без пари, така на едната добра воля е и това коства време, усилия, но и финансов ресурс. Откъде? Кой ви финансира? Кратки отговор, че ние се финансираме. Главно, разбира се, разчитаме и на дарения, разбира се, печели сме и европроекти, но
главно фокусът на нашето финансиране до момента наистина е бил от нашите джобове. Когато говорим за финансиране, трябва да отбележим, че вие сте и публична, вие сте сдружение, така че всичко това, което правите, е с ясна отчетност финансова. Когато говорим за прозрачност, трябва да говорим, нали, казвате от вашите джобове, но и от вашето време. И от вашата мотивация. Това е изключително много труд, защото когато някой се занимава с такава обществена дейност, в повечето случаи, позволявам си да дам такава оценка, това са хора, които имат финансовата възможност, изградили си с кариерата и това им е хоби. Само, че вие сте 26 години, ако се не лъжа, и двамата, така че кариерата те първа имате да си развивате, финансовата стабилност те първа идва да дойдете и отгоре на това сте направили на 22 годишна възраст едно сдружение. Така че какво ви мотивира да правите точно това? Аз искам да кажа нещо, което е много интересно. Аз съм го казал и друг път, но активни политики е точно обратното на това, което пише в учебниците, кога трябва да се създаде една неправителствена организация. Обикновено хората първо израстват, имат финансова независимост и тогава правят нещо в обществена. Ние го направихме по обратен начин, точно в, може би, един от най-тежките ми моменти финансово и в работата. Отново с целта да помогнем на хората, да бъдат по-информирани, да бъдат по-граждански активни и да изградим една общност. Не случайно в логото ни под активни политики пише гражданско общество. За нас това винаги е било цел да създадем конструктивно, диалогично гражданско общество, което да бъде коректив на която и да е партия, която дойде и управлява. Дали ще има избори, дали няма да има избори, за нас е важно гражданското общество да използва всички методи, които 21 век му позволява, както социалните мрежи, така и институции, уебсайтове и така нататък, за да бъдем отговорни към нас като общество и да накараме политическата класа да бъде отговорна към гражданите си. Думата гражданско общество за добро или за лошо е била използвана през годините изключително много пъти. По-късно в разговора наистина искам да навлезем в нея, за да можете вие да кажете за това как изглежда то и да навлезем в малко по-голяма конкретика. Защото всеки говори за демократични принципи, гражданско общество, обаче когато погледнем под тези слогани, трябва да видим как вие си го представяте, защото след 25 години това ще е вашето общество, когато вие сте на по 50 години. Но, Асене, не чух от тебе мотивацията и къде се намира това време и колко е трудно да се менажират няколко неща едновременно. Моята лична мотивация е най-вече, когато говоря с мои приятели, наши съмишленици, които преди не са се интересували от политика. Дали сме им показали сме им нашата платформа, показали сме им нашите публикации и те от чисто любопитство, от това, че се запознават с нещата по начина, по който ние ги представяме, те сами започват да се интересуват от политика, сами започват да осъзнават всъщност колко е важно да си граждански активен, колко е важно да познаваш инструментите на тази гражданска активност и всъщност как целият политически живот влияе на нашето ежедневие. Що се касае до това как управлявам времето си, със сигурност предизвикателно е. Но още от университета съм свикнал да работя по различни проекти едновременно и когато нещо имаш така страхотна мотивация да го правиш, имаш мисия и визия това нещо да се случи, нещата се случват и то ти дава енергия. Доста лесно и това ми дава доста енергия. Не казвам, че не съм правил жертви, но за мен те си струват. Добре, сега стигаме до момента, обаче вие правите НПО, работите известно време. Защо бюджет 2026, тази голяма актуална тема, беше малко и вашата ракета носител в публичното пространство? Какво беше свързано с този закон, който привлече публичното внимание и към вас, изкара хората на площадите? Ще си говорим малко повече и за самите протести, но нека първо да говорим за бюджета и какво представлява той, неговата комплексност. Ще започнем с теб, Иво. Да, това, което ние през последните месеци сме си говорили, че искахме да направим една адвокаси кампания, застъпническа кампания на някоя важна обществена тема, която да предизвика хората, защото сме минали през различни академии, учили сме някакви неща и за мен лично като човек е важно като науча нещо да го приложа на практика, за да може да видя дали работи или не. Бюджет 2026 беше нещо, което видяхме, че има сериозен проблем. Тоест проблема вече засягаше малък и среден бизнес, засягаше всеки един от нас ни засягаше персонално. И знаейки всичко това, решихме, че трябва да го покажем на хората. Да им покажем, че политиката ги засяга, бюджета ги засяга.
Затова седнахме, разгледахме какви са позициите на различни работодателски организации, синдикални и други. Видяхме техните становища и видяхме всъщност една червена лампа. Там се крещеше, имаме проблем. Седнахме и помислихме какво да направим, как да го обясним и както винаги сме се водили да бъде максимално обективно. Събрахме цялата информация, сложихме всички становища и ги публикувахме. Това беше първия пост. И след като видяхме, че ситуацията събира интерес, решихме, че трябва да отидем към действия. Като действията бяха изразени в това да направим една таблица с контактите на всички от бюджетна комисия, Министерство на финансите, народни представители с... Това е техния личен кошмар. Да, точно така. И да изпратим съобщение, което е било конструктивно. Тоест във всяка една наша комуникация ние се стараем и да даваме пример към гражданите да търсят конструктивен диалог. И не искаме те да ги обиждат, така няма да успеем по никакъв начин. И какъв отговор получихте? Получихме два, между другото, отговор от народни представители, които бяха: благодаря ви, ще го разгледаме. Имената им да ми извиняват, но не съм ги запомнил. От кои политически партии трябва да попитам? Също не мога да отговоря. Не съм, просто като имена ни пратиха скриншот някои наши... Не бяха от управляващите. Но не бяха от управляващите. Да, okay. Точно така. Съответно, ние видяхме, че чукаме на една врата, на която май никой няма да отвори. Няма диалог. Няма диалог. Нарушение, освен че беше нарушен в цялата процедурна рамка, от създаването му, вкарването му в комисия, гласуването му на първо четене и така нататък. Това беше наистина пример за законодателство, което е против всякакви правила на една парламентарна република. С заобикаляне, скриване, изместване на комисията. Общо взето използваха всички техники и методи да финтират хората по най-елементарния начин. Добре, вие подхождате конструктивно, търсите диалог, направили сте анализа, не ви се отваря вратата. Какво правите от тук нататък? Аз и Ивайло работим в сферата на търговията, Ивайло в малко по-различна индустрия от моята, така че всъщност направихме това, което един търговец би направил, да не се отказваме. Sales approach. Да, търговския начин на работа. Решихме да се свържем с народните представители от управляващото мнозинство по техните социални мрежи. И то не само аз и Ивайло, а доста голяма част от нашите последователи. Отново написахме едно кратко съобщение, в което призовахме управляващото мнозинство да преразгледат бюджета, да седнат отново на масата за преговори с Тристранния съвет, да получат така един по-широк консенсус по спорните точки. И за съжаление отново отговор не получихме от депутатите от управляващото мнозинство. Това допълнително доведе и до така още по-голям интерес към нашата страница и решихме, че е отговорно и към хората, които ни следват и спрямо нашите ценности да призовем за протест. Преди да продължим към самия протест, защото той се опитва да бъде яхнат от всеки един, всеки си го препознава, малко се чете като дявол Евангелието и каза: това е нашия протест, да използваш включително и дали е против еврото. Аз искам да говоря за нещо друго и вие да направите рефлексия към него, свързано с медиите. Защото това, което вие сте направили за бюджета, анализите, това е работа на публичните медии. Много често публичните медии имат анализатори, които имат политически пристрастия. Да използваме думата независими анализатори, но те не са винаги независими. Вие запълнихте ли един вакуум от този анализ или го направихте просто по-атрактивен за едно друго поколение? Преди няколко години, когато публикувахме различни наши публикации, още медиите, традиционните медии не бяха влезли в социалните мрежи. Сега година и половина, по-късно две, те вече са се установили в социалните мрежи и публикуват информация. Сега те имат, разбира се, огромен ресурс, който ние не можем да се конкурираме по никакъв начин. Така че като количество те могат да споделят много повече информация, но като доверие, със сигурност организация като нашата е много по-достъпна на езика на по-младите хора. Тоест ние заставаме и имаме някаква автентичност и говорим много по-лесно с младите. И нямате предистория, извинявай, предистория. Което е изключително важно.
Вие фактически сте една крачка напред, малко като иноватори в медиите и запълвайки желанието на едно поколение да използва различен канал, нали така? Да, именно. Аз не смея да твърдя, че ние сме открили топлата вода, даже напротив, но това, което наистина винаги сме се фокусирали, е информацията да е поднесена по разбираем и интересен начин, защото често чуваме едни твърдения и даже напоследък все още ги чуваме, за съжаление, че младите хора не се интересували от политика, че младите хора не са били активни, че младите хора не искат да подобрят средата около себе си. Ние сме на точно обратното мнение и работата ни последните години го доказва това нещо. Младите са активни, младите се интересуват, но голяма част от информацията, която кръжи в общественото пространство, особено що се касае до политика, тя не е обяснена на нашия език. И съответно нормално, щом нещо не ти е обяснено, то и да не ти е интересно. И мисля, че нашата публикация за бюджет 2026 е показателна. Ние вкарахме доста голямо време и енергия в това да обясним всъщност защо този бюджет е проблема, защо това, което се говори в медиите, съществува. И мисля, че това беше един от факторите, който допринесе към протестите. Аз не бих казал, че протестите са наши или пък на някой друг. Ние видяхме наистина много пъстра гама от хора на тези протести, но сме и да твърдя, че ние сме една от организациите, които са помогнали тази идея да се популяризира. Поглеждайки назад протестите в България, говориш, че това са едни от най-големите протести от 90-та година насам, от 90-те, нека да кажем насам. Само, че те този път имаха едно по-различно ДНК и това беше Gen Z, все едно, цяла България изведнъж преоткри тази дума, че съществуват тези хора. Какво вие видяхте в протестите? Защото вие бяхте там, вие получавахте и обратна връзка нон-стоп. Как изглеждаха нещата на терен, защото те се случваха и в много градове, в които до сега не сме имали такива мащабни протести, включително Пловдив, Русе, Стара Загора, градове, които Варна Айде имаше дълго време причина да протестира, но не е имало такова гражданско движение и също така вие имате последователи из цяла България. Кажете ми това, което вие виждахте в протестите, митовете и истините, които видяхте там. Ще започна с това, че аз видях страхотни неща, видях страхотен потенциал. Връщам лентата от началото на протеста и организацията му преди това. Още с първия протест, по-големия, който беше, ние започнахме да информираме хората с различни инструкции за безопасност, споделяхме информация, създадохме група в социалните мрежи, където да влизат наши последователи. Обаче много бързо се случиха нещата и хората почнаха да споделят линка и изведнъж групата имаше 2000 човека, които по никакъв начин ние не можехме да гарантираме за тяхната безопасност, сигурност и така нататък. Съответно, ние заключихме тази група, за да помислим за по-добър вариант. Това, което обаче е важно да отбележим, че следващия протест, който се случи, променихме логиката на протестите. Нещо, което ние винаги сме целяли като организация да направим политиката по-достъпна и по-интересна. Тоест ние на тези протести вече имаме някакво общество, комюнити, което се създава преди и около него. Имаме конкретни действия, които хората извършват преди протеста, по време на протеста. Те чувстват част от нещо по-голямо. И факта, че много млади бяха на протестите, също е показателно, защото младите хора имаме проблем с социалните мрежи. Ние много рядко комуникираме вече на живо и протеста се превърна, може би, в едно от най-големите събития, където младите хора се видяха. Инфлуенсъри, не инфлуенсъри, микро, макро, няма значение, граждани на едно място. Общуват, създадоха се приятелства, аз лично се запознах с много хора. Така че ние създадохме безопасност на протестите, създадохме точна и ясна информация, направихме билет, дигитален билет, която целта му беше да дава точна и конкретна информация своевременно, защото не всички се стоят на телефоните постоянно. Искахме да имаме такъв инструмент и го направихме по най-базовия елементарен начин, който ни дойде на ум. Това имаше много голям ефект. Над 3500 човека си взеха такъв билет и след това много хора ни благодариха, че са получили информация оттам. Само, че това е голяма отговорност. Защото както вие отговаряте за адекватно
организиране и по някакъв начин и на обществената енергия, която на вашите последователи, но също така вие трябва да се браните и вашата репутация от това тя да не бъде, някой друг да не се възползва от нея и да не бъде сложен различен етикет на протестите. Как правите това включително с опозицията, която е там, която излиза на протестите, с другите, които казват, това е протест срещу еврото и как менажирате и на всичкото отгоре този стрес и ситуацията? Най-вече като имаме ясно послание. Ние и смятам, че доверието, което ни се гласува, голяма част от него, защото ние сме аполитическа организация. Ние не сме свързани с нито една от политическите партии. Нашата цел е да овластим. Нашата цел е да информираме. Нашата цел е да помогнем на хората да се самоорганизират. И това е именно и нашето послание. Ние искаме да ви дадем ресурсите, вие сами да направите и да постигнете промяната, която искате да видите в обществото. Преди да говорим какво се случва от тук нататък, защото протестите са в окото на бурята в момента, трябва да видим какво се случва от тук нататък и как изглежда пътя и визията. Това, което вие правите, казахте, спечелили сте програми преди това, вие се занимавате с тази образователна дейност не само онлайн. Вие сте правили обучение, курсове, които са пак насочени към овластяване. Асене, би ли разказал малко повече, защото отново хората ви познават, имам чувството от преди 2 седмици, 3 седмици и все едно вие не сте съществували преди това. Ние сме имали възможността да анализираме някои от работата, която сте правили из цяла България. Радвам се, че се връщаш на тази тема, защото наистина това е една голяма част от нашата работа, именно да работим в посока подобряване, подпомагане на предмета гражданско образование в България. Като част от един европроект, който ние спечелихме, успяхме да организираме 81 работилници в 81 български училища в цялата страна. Достигнахме до 1600 ученици, с които всъщност в рамките на около 90 до 120 минути успяхме да им дадем малко контекст за това всъщност защо е важно да си граждански активен, какви са инструментите на един гражданин да влияе на средата около себе си. И разбира се, минахме през така една кратка интерактивна симулация, в която това, което им показвахме, това, което са научили, да го приложат на практика и да видят, че всъщност гражданите имат инструменти, с които да повлияят на обществото около себе си и те не са свързани не само с гласуване, което е изключително важно, но има и други. Тъй като каза цялата страна, искам да върна и теб, Иво, много често има изолация на София и провинцията, както обичат всички да казват. Вашия фокус никога не е бил само София, независимо, че вие двамата сте от София, което смятам, че е изключително важно. Критична маса се трупа по-лесно в София. Големите градове. Как изглеждат нещата в момента, в който излезем? Защото любимото нещо на всеки един управляващ да каже, това е в София. Нали, това така, няма такива настроения. Как изглеждат нещата извън София, в цяла България? През годините, на които сме работили, вече 4 години, но и не само преди това в професионален план, сме изградили доста контакти, приятели и познати, които през годините също се развиваха, градяха. И би казал, че в момента имаме страхотни примери за активни млади хора в Русе, в Варна, в Бургас, в Пловдив и не само. В Търговище също, Шумен, да не ги изреждам всички. Те работят през цялото това време. До голяма степен за широката аудитория, работата, която вършат определени личности или пък сдружения, тя е невидима. До голяма степен неправителственият сектор има проблем с комуникацията му към широката аудитория, което никога не сме укрили и винаги сме помагали там, където можем, но те работят изключително трудна работа, която до голяма степен не е видима, но тя се извършва и в един определен момент, когато се съберат определени обстоятелства, нещата излизат на повърхността. Така че всичко, което се случва в момента, то не е плод на някакво чудо или на някаква магия, ами напротив, на много скучна работа в голяма степен, на много контакти, срещи, обсъждания, споделяне на идеи и визии, за да изградим гражданското общество под една или друга форма. Затова имате и подкрепа из цяла България, а не е някакъв софийски феномен. Излезе късмета, тук си сложили една инфографика и сега яхнаха протеста. Отговорността е голяма, вие споменахте овластяване, дума, която се използва много често в контекста на младежки политики.
Но когато говорим и за гражданско общество, трябва да говорим и за вашата визия за напред, за това как трябва да изглежда България и това гражданско общество. Стъпвайки на думата овластяване, нека да започнем от тук да разнищваме термина гражданско общество. Искам да започна от един ключов фактор, който за нас все още липсва. Именно диалогът между граждани и институции. Всъщност това е един от нашите приоритети като организация да подобрим този диалог. Кампанията по бюджет 2026 беше част от тази мисия, но и не само. Нашата визия, що се касае до този диалог, е ние да го подобрим. Да има механизми, по които гражданите и техните притеснения да могат да бъдат чути. То не да бъдат чути само по протестите, а и по принцип. И да бъдат чути, нямам предвид просто да ти се върне един имейл, че ти е било прочетено запитването, а реално да имаш ясни следващи стъпки от страна на управляващите, да имаш диалог, да имаш чуваемост за проблемите, които съществуват в нашето общество. Говорейки за здравословно общество, аз изключително много се радвам за това, че казваш, че трябва да се работи с администрацията, а не срещу. Това, което за съжаление се случва в момента, е, че изключително много политици нападат администрацията, която е огромна част от българското общество и представителите й. Така че, как гледате на работата с администрацията на едно здравословно общество, където не се делим на частен сектор и на администрация, а се обединяваме под общи политики и общ подход в обществото? Ние винаги сме твърдяли, че има изключителни хора в държавната администрация, както и в частния сектор. Аз познавам много държавни служители, които са страхотни хора и са прекрасен пример. Разбира се, тя си има своите проблеми, както всяко едно нещо. Не съм фен на това да се разделяме, държава, частен сектор. Напротив, всеки трябва да получава това, което създава, да получава заслуженото, увеличение на заплата ли ще бъде и така нататък, но то трябва да стои зад някаква визия. Дали ще бъде политическа, дали ще бъде държавническа, по-скоро бих я нарекал, за да бъде, за да бъде включен в обществото. Това, което е важно за нас да кажем, че освен комуникацията с държавната администрация, много голям фокус е развитието на гражданското образование в България. Определено последните 4-5 години, от когато то функционира в образователната система в 11 и 12 клас, виждаме много положителни примери. Изключителна работа на ученическите съвети, младежките съвети, развиват се младежки центрове постоянно. Тепърва това ще дава плодове. За нас е много важно обаче гражданското образование да се развива и да не е само в 11 и 12 клас, защото до голяма степен в момента, тъй като чухме и видях аз лично доста удари, които от различни поколения се нанасят към Gen Z, като им се лепват доста неприятни етикети, които... Аз мога да ги кажа по-лесно ми, защото ги чувам на работната си. Да. Мързеливи, казва се, че искат, пък не работят, а какво ли разбират, не внимават, защото гледат по 15 секундни видеа и накрая изведнъж казах, те са ни надеждата. Така е. Наистина ми е неприятно и аз заставам зад всеки един младеж, който се е почувствал неприятно, защото и аз съм бил в тази ситуация и със сигурност мога да го докажа, че нито сме мързеливи, нито сме глупави, напротив, правим страхотни неща. Сигурен съм, че всеки един от младежите, с които ние сме разговаряли, е креативен, отговорен по собствения си начин и тепърва ще виждаме резултатите. Така че младото поколение със сигурност ще донесе някаква надежда, но, тук искам ясно да го заявя, не може да се разчита само на младите. Това е прехвърляне на отговорност, тя трябва да бъде споделена из цялото общество. Млади, възрастни, по-възрастни, всеки, който се чувства свободен и отговорен гражданин към България, трябва да застане и да инвестира ресурс и време, за да оправим България. Ако трябва да бъда честен, всяко едно поколение преди ще му казва, вие сте най-глупавото и най-мързеливото поколение. Чувал съм го за моето и предходното. Говорим за отговорно овластяване. Това, което ти описваш, Ивайло, е това да ти поискат мнението, да го изслушат, да го аргументираш, ама не да ти дадат волана и ти кажат да ми давай. Защото това е повечето реакция, което управленците правят. Хубаво, кажете. Вие сте на 26 години и с уважение към вашата възраст и експертиза натрупана, не е редно вие да поемате отговорността
от крайния резултат на едни такива решения, но вашето мнение трябва да бъде чуто. Как намирате баланса между тези двете неща? Как изглежда по-в детайли това, което Иво описа? Всеки от нас има мнение. Нали? Всеки от нас може да харесва един или друг футболен отбор, може да харесва есента или зимата, но що се касае до политиката, до обществените процеси, за да ти поискат мнението, на първо място трябва да ти бъде дадена информацията всъщност за това мнение. За мен разбира се, че всеки има свободата на каквото мнение поиска, но трябва да се дадат фактите, за да можеш ти да си овластен да дадеш всъщност наистина мнение, което вече може да премине към по-конструктивно развитие. И мисля, че това е така част от нашата мисия, именно да овластяваме чрез информираност, да овластяваме чрез това да помагаме на хората да разберат защо, например, бюджета е важен за всички тях и защо, например, липсата на диалог е проблем. И ако за тях това е важно, те да заповядат на протеста и да покажат своето недоволство по този начин. Протестът е своеобразният отговор на липсата на канал за комуникация между обществото и институциите или тези, които решават политиките, защото вие също затваряте и вакуумът, който е или ангажиментът, поемате на държавата да образова и да обясни на хората какви са им правата, какво се случва, как се случва от тук нататък. Не е ли леко несправедливо вие да трябва да правите това? Хем вие образовате, хем се борите да ви чуят след като сте ги образовали? Аз не мисля, че е несправедливо. Аз мисля, че това е част от следващото ниво на едно активно гражданско общество. Смятам, че всеки от нас има отговорност да се информира. Разбира се, да, както ти преди малко каза, медиите играят такава роля, училището играе такава роля, университета играе такава роля, но не е нужно да е само това. Ние сме една организация. Има още много други, които се занимават в тази насоченост. Има независими експерти, които работят в това да образоват, да помагат. И смятам, че това е нещо естествено и това е хубав знак, че нашето общество отива на следващото ниво и се развива. И двамата описвате и говорите за справедливост в обществото и има такава една нотка и на самите протести, че не е справедливо това, което се случва. Говорим за визията ви за 2050 година, как изглежда обществото. Как изглежда едно по-справедливо общество? За мен лично по-справедливото общество изглежда по начин, в който образованите хора получават шанс да си реализират потенциала, а не са поставени лица с връзки, роднински или не само. Справедливостта е в това да получаваш качествено здравеопазване и да имаш сигурност на здравната система. Справедливостта е в това да получаваш качествено образование, независимо от твоята религия, пол или социален статус и икономически, защото знаем за социалното разделение в обществото в цяла България. Справедливостта е това младите хора да имат възможност да си реализират потенциал в България, а да не трябва да заминават в чужбина и след това никой да не ги потърси обратно. Справедливостта е също така и в съдебната система. Искам всеки един български гражданин, който е извършил някакъв вид престъпление, да бъде равен пред закона, а не едни хора да получават привилегии и да не получават справедливост. И това са до голяма степен проблемите, които през годините са трупани и задълбавани в хората. Всичко това се събира и хората го потискат в себе си. В момента може би излиза наяве. Много от елементите на обществения договор, това, което описваш, те леко се разтакава. И ти описа изключително много елементи на справедливостта, които са конституционни наши права. От какво вие се нуждаете, защото пак казваме, не може да ви се прехвърли отговорността, и хубаво, правите се вие, успех, ето ви волана. От каква подкрепа обществена или така дългосрочно даже погледнато вие се нуждаете, за да може за да се възстанови този обществен договор? Нека да почнем малко по-генерално. Нуждаем се от това хората да осъзнат колко е важно да си информиран и според нас, след като бъдеш информиран по това, по темата за всичките обществени въпроси, как те засягат нашия живот, тогава може да станеш и граждански активен, така че нашия призив наистина е дали с нашата страница, дали с други експерти, медии, хората да се информират, хората да се интересуват,
защото наистина демокрацията тя умира в сянка, тя умира тихо. Но когато сме шумни, когато се интересуваме, когато дълбаем и се опитаме да разберем всъщност как политиката влияе на нашия живот, демокрацията ще продължи да съществува. Така че със сигурност информираност е първото нещо. Връщаме се към информираността, свързана с и възпитанието на интерес към тези теми и образованието. Това ни връща отново, което вие сте по-скоро излезли от образователна система, отколкото мен самият, нали, като вие като поколение и много хора, които са в момента в образователната система, ви подкрепиха на тези протести. Смятате ли, че тази реформа, защото са много проблемите, които описахте, би трябвало да започне от там? Със сигурност възпитанието е много ключов елемент. Преди години, когато споделях такова мнение, нямах доказателства, но сега като направихме обученията и вече го виждаме. Мога да дам пример с ученици, в които са израснали в семейства, където темата за политика е забранена. Тя не се коментира на маса, те не са граждански активни и не се интересуват от политика. Противоположно на това, семейства, в които се говори за политика открито, за защитаване на права и отговорности, тези деца са израснали с това нещо и застават да защитават своите позиции и виждания. Това, което е важно да споделим, тъй като имаме изключително много родители, които ни следват. Молбата ми към тях е да възпитават децата си от малки, да ги водят на протести, да ги информират защо е важно да живеем в парламентарна република, демократични принципи, ред, законност и справедливост, правова държава, защото това е нещо, което крепи една демокрация, която искаме България да бъде. Това е критично мислене, нали, което много често образователната система също трябва да ни помогне, освен семейната среда. Тук ни връщам към актуалното, това, което се случва в момента в протестите. Какво следва от тук нататък? Какви са вашите червени линии? Нека да започнем с какво вие не бихте искали да допуснете, не бихте искали да бъдете асоциирани с това, няма да направите и отказвате да направите в тези протести от тук нататък. Със сигурност ние няма да се асоциираме с нито една политическа партия. За нас тези протести са надпартийни. Изключително много хора, с които говорихме, казаха, че те не отиват на протести заради една или друга партия, очевидно защото виждат несправедливост. Така че фокусът е да сме надпартийни. Иво? Да, друго нещо, което не бихме направили, да организираме и създадем партия, както вече обяснихме. Другото нещо е да кажем или да дадем насоката на хората да чакат новия спасител. Това искам много ясно да го заявя, че не искаме да следваме модела на Месията. Това сме го играли много пъти, видяхме го. Тези прекрасни лидерски модели. Лидерските модели, да. С друг път ще говорим повече за тях, но искаме хората да осъзнаят, че гражданското общество е това, което е важно. Гражданското общество може да създаде и излъчи политически представители, които да ги представляват в Народното събрание. Това е най-ключовата част. Ние вдигнем ли нивото там, след това другите неща са постфактум. И е отговорност на всеки един от нас, който се чувства свободен човек, да го направи. Да се включи активно в развитието на гражданското общество. Тук е голямото предизвикателство, защото ако погледнем съседна Сърбия, там протестите продължават изключително дълго вече и много от тях са и студентски протести, но те не могат да родят нищо устойчиво. Защото този процес на овластяване и изкарване на преден план на лидери и представители е изключително труден. От какво се нуждаете вие и другите сходни такива организации, които, да кажем, поставят сходна цел, за да осъществите нещо такова? Отново сложен и голям въпрос, за който се извинявам, Асене, но... На първо място, за нас е важно да кажем, че без значение кое правителство управлява след време. За нас е важно тази енергия от протестите да продължи и отвъд протестите. Какво визирам? Така чухме доста мнения, че когато това правителство подаде оставка, ще дойде следващо, избирателната активност ще е горе-долу същата, както на предишните избори, купани и корпоративен вот ще имат същата тежест и както българския народ казва, ще получим още от същото. За да не получим още от същото, за нас е важно тази енергия, протестната,
да се задвижи в един коректив. Какво визирам под коректив? В следващите избори, например, на първо място да призовем и да помогнем на това повече хора от негласуващото население да отидат да гласуват. На миналите избори за Народно събрание, мисля, че около 2/3 от българските граждани, които имат право да гласуват, не са го направили. Освен това, да сме доста по-критични към политиците, които искат да управляват страната. Да сме по-критични към тяхните партийни програми, да изискваме визия, да изискваме следващи стъпки, да изискваме наистина повече отвъд това, което се е случвало до момента. И мисля, че направим ли това, постигнем ли го с общи усилия, картинката ще е доста по-различна. Тъй като вървим към финала на нашия разговор, вие говорихте за обществото, говорихте и за администрацията, нека кажем гражданите, администрацията, говорихте и накратко за частния сектор и за политиците. А вие представлявате слона в стаята, който е един от гръбнаците на едно здравословно общество. Това е неправителствения сектор. Как гледате на партньорствата в този контекст? Защото много е трудно сам едно НПО да постигне един по-устойчив или крайен и дългосрочен резултат. Също е огромна отговорност, която трябва да бъде споделена. Ивайло, как гледате на този сектор и индикациите за това, за неговото съществуване, за здравословността и здравето на едно общество? Със сигурност преди години, когато навлязохме за първи път в неправителствения сектор, нямахме идея какво се случва. В момента имаме така по-добър поглед над него. Със сигурност има организации, които вършат страшно много работа, но и със сигурност има и организации, които просто се създават, за да вземат едни средства. Това всеки го знае. Това, което е по-важното. Искаме да поставим 3 ясни цели, които независимо от момента, в който ще се подаде оставка от това правителство, ние да следваме като общество, заедно с широка коалиция от организации, обществени личности, спортисти и така нататък. Тези цели са следните. Първата е да повишим избирателната активност до 80% на следващите парламентарни избори. Амбициозно, но може да го защитим с аргументи, пример в Полша. Следващата цел е да повишим избирателна активност на младежите на възраст 18-29 години на 90%. И третото нещо е провеждането на честни, справедливи и отговорни избори, насочени към както обществото и самия процес в изборния ден, така и с организацията на предизборната кампания на политическите партии. Смея да твърдя, че следващите избори ще бъдат най-важните за България за последните 30 години и обществото този път е поставено под възможността да може да постави изискванията си на политическите партии, защото има голям обществен интерес и натиск, така че партиите, които ще решат да си подадат заявките в ЦИК и да участват в изборите, ще имат едно на ум, че обществото ще ги държи отговорни, какво са записали в предизборните си кампании и какво ще свършат след това, когато ги изберат. Прекрасно е, че целите са амбициозни, защото по този начин се решават и големите проблеми. От какво обаче се нуждаете вие и как всеки един, който гледа това видео, може да ви помогне? На първо място се нуждаем от човешки ресурси. Така, ние не давахме чак толкова много контекст, но всъщност с Ивайло ние работим на пълен работен ден. Ние сме организация с 15 доброволци, които работят на проектно базиран подход и те също са професионалисти на пълен работен ден, но голяма част от работата се извършва от нас двамата. Със сигурност имаме нужда от хора, които да ни помогнат в тази мисия, хора, които виждат гражданското общество като важен елемент в нашата демокрация. И това, което се нуждаем също е чуваемост. Хората широка коалиция, която да бъде, както обясних, от различни организации, експерти, хора, които искат да помогнат в ситуацията, защото споделения опит, ресурси са това, от което всеки един човек има нужда. Така че ние призоваваме всеки човек, който се чувства свободен, отговорен и иска да види една по-различна, справедлива, отговорна и законова България с нетърпимост към корупцията, а не да бъде част от ежедневието ни. Може да се включи, може да ни пише, може да се свърже с нас и вече ще разгледаме как може да го въвлечем. Това, което е много ясно, искам да го кажа, че това, което ние ще направим и искаме да направим,
в следващите месеци ще бъде основно с цел хората да бъдат включени, хората да бъдат овластени. Не го правим за нас, правим го заедно с всички хора, които искат да бъдат част от позитивното развитие на България. Което е ключово. Тъй като това е огромен ангажимент, предполагам и финансови ресурси и дарения биха помогнали, тъй като бих си позволил да кажа какво биха направили всички ваши критици, да търсят грешка в някои от анализите, които ще направите, което предстои да се случи. Така че финансовата подкрепа ви позволява да работите с повече експерти. Също така, предполагам, на вашия вебсайт и в Instagram и на вашите страници могат хората да намерят как могат да дарят на вашата организация. Много ви благодаря за този разговор и благодаря ви най-вече за искреността и прозрачността и прямостта, защото това е наистина нужно, за да може вашата платформа да работи. Благодаря ви. И ние благодаря.